harvest. Здравейте, приятели, с Кантива съм Лос и сме с следващия клип на Black and White. And coming from a horse, that's a compliment. They're ready to harvest. Any food you need from those two fields. You've earned it. I couldn't have joined the Brotherhood if it weren't for you. So rest assured, I'll put in a good word for you with them. Така. Ами сега това, което направихме... Това, което направих по-точно в миналите клипове, в времето до докато мина тази задача, такова грижене за села никога не е падало. Че по едно време бях лош бок. Излезе също така, че мога да направя и футболен стадион, футболни игрище, но нещо не се получи. Не знам защо не се получи. И ето го всъщност 14-я камък. Едното село е напълно задоволено, нещо, което мисля, че никога не съм правил. Направих едно чудо в стартиращото ми село, а друго се строи в планинското село. И общо взето сега ще ви покажа. Ще има поне още един клип, в който ще ви покажа как се е развило острова. Но 95% в света вярват, но този остров вярват в мен. И останаха само две задачи. Иха, графиките цепят. That dick man. That apps man. That back man. Fitness maniac. Добре, как сте? You have done well. Merci. And have convinced most of the Brotherhood of your excellence. You are now only one step away from joining our number. The time has come for you to face my trial. За своето величие, бих му кажа. И съм на една крачка вече от това да се присъединя към тях. И сега съм на неговата задача всъщност. We should investigate this lovely trial. Естествено, да видим какво ще ни приготви този огромно creature. Now prepare yourself for mine. Be warned. The task I have set for you has a harsh time limit. Harsh time limit? Your objective is to take each of the sacred rings from the lowland, carrying them safely past the ogres. But beware. The ogres will freeze you if you get too close to them. Place all of the rings here on the mountain to win. Това е много трудно. Няма да можете да го видите цялата задача, цялото минание, като ще... Let the trial commence! Ще бъде адски дълго. Имаме 7 минути само. Ето, успях да взема едното. Така. We've delivered the first ring! Let's go for another! Сега трябва да се връщам. Малко е неудобно управлението, ако беше толкова неудобно, ще да е добре. Иначе ми е доста бърза вълка. И сега обаче... О, не, не, насам, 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 бързо! Така. Сега насам. Да мога да взема сега втория пръстен. Иначе е доста... Абе, готино е, готино е. Сега в крайна сметка. И можем да минаваме само тук. Само това разбрах до момента. Хайде по-бързо. Надявам се само да не се издъня. И нямам представа за колко време ще ви замръзят, тъй като не се ме замръзяли още. Имах възможност да ме замразят ден, но... Ох, идва един там. Какво стана? Вау, какво стана? Така, близко съм да поставя втория пръстен. Да, сега ще атакувам, така да се каже.
Не, не, не съм. Надолу, надолу. О, не. О, да. Хайде, втория пръстен. Още имам само 3 минути. Пускай го. Така. That's ring 2 done. Time for the last one. И сега минаваме отново по същия път. Газ надолу, газ надолу. А така. Овче ми е бърз вълка надолу просто. Това няма ли да се обърди, се чуя? Стой там. Мисля, че няма как. Трябва да съм по-близко до него. И взимаме последното. Имам 3 минути само да докарам последния пръстен. Горе-долу ще гледам по същия път да мина. Само че така няма да стане. Твърде много. Така да се каже да се скрия пак. Стой тук. Не. 2 минути и 30 секунди имам време, но... Е, сега е момента, принципно. Не, стой тук. И газ. О, не. Това е нещо като кришка мишка малко. А, добре, той завиваме там. Това е хубаво. Газ напред. Газ, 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 газ. И сега ще свим по петите на този. А тук между другото може да се скриете, мисля. Не съм се крил до момента, но предполагам. Така, малко по-малко 2 минути. Тук идват двама. Само че, а така. Не! И сега е момента да го оставим. Yes. Мисля, че ще успея да я мина тази задача. Мислих си, че ще е доста по-трудна. Остави го. Не мога кажа, че от най-най-лесните, но... Кога се викнете? Аре, остави го. Къде е пръстена, бе? Леле! Тъпото куче го е оставил долу. Или аз не съм го взел изобщо. Е, това беше най-тъпото нещо, като може да се случи. Е, като за финал за играта, нали така? Трябва да се издъним яко. Няма да ми държи, мога да успея за няма една минута. Е, това бе, как може такова нещо? Това е най-тъпото нещо, не са. Обаче кефи ме как пиленцето се разхожда, въобще не го интересува. 20 секунди, мисля си, че няма да успея обаче. Всъщност ако е сега, добре. Айде по-бързо. Можеш! Всъщност не може. Не можеш. Така. Добре, ще се видим на финал. Давай! Добре. До смалко. Така, този път не имам проблем. За да мразихаме точно тук, само да ни дойдат повече. Да, този сякаш е далеч вече. И минавам тази задача на Руфус. Арете? Към 20 секунди или колко е, аз не знам точно. Хоп! И вече може да издигнем пред последния камък. Голяма играшка падна. С този блек емайт. You are now closer than ever to graduating into the Brotherhood. Така. Добре. И остана последната задача. All the plinths are raised but one. The time for you to join the Brotherhood has come. Okay. You have proved yourself admirably. Thank you. And Mercurio is keen to meet you.
As our leader, he'll have much to speak to you about. But enough from me. Аз мислех, че това не е лидера. Добре. Това ли беше? Black and White Creature Island. Да. Също с това беше, естествено ще оставя и... Ще оставя и надписите, а пък след тях може би ще сложа и... Смисъл ще ви покажа за селата. Само момент, от мен. Уау, колко много народ! Ами, какво да кажа, тук би трябвало, ако е оригинална играта, да има музика, между другото, обаче в момента, тъй като не е оригинална. Играта беше, че се казвам, доста забавна. С всички тези предизвикателства, знаете, оригиналната Black and White беше някакси... Имаше... Някакси... Не знам дали само аз, когато я играех, но... Определено на места ми... Как да го кажа? Наистина имах чувство, че е обречено всичко. Толкова трудни бяха някои мисии, задачи, изобщо. Но историята беше адски грабваща. Тук явно Lionheads са решили да... Просто да покажат, не знам, нещо по-спокойно, което беше хубаво. Единственото, което не ми хареса в играта е, че не успях да се направя все пак това футболно игрище, за което говорех. Не ми хареса то, както и в оригиналната игра да е, с тези села за поддържане са... Нямам думи, не са там е много трудно, тъй като аз дори четох в едни гайдове в... Ама браво, пляскай. В едни гайдове четох, че също много хора ги дразни това. Защото, например, когато се грижите за едно село, е... Но изключително трудно да го накарате да, да няма никакви нужди. Защото, например, когато селото ви има нужда от деца, например, това означава, че хората ще искат и да се разпростират още по-нататък. Имам предвид, ще искат да правите много постройки. Като тук става дума за всякакви постройки, и чудесата, и всички цивилни, така нататък. Това пък означава, че ще се искат дърва за тази работа и най-важното... А, ето го Меркурио. И най-важното ще са ви нужни и храни. Храна, много храна, много храна и така нататък. Но като цяло беше много забавно, аз често казвам, много се забавлявах с тези епизоди, тъй като бяха по-различни. Изобщо Black and White е игра, която е много по-различна от останалите игри и може би това е най-хубавото нещо. Ето сега се издигна и 16... преди малко се издигна 16-тият камък и съм приятел, yes, в братството. Сега, доколкото знам, само след късцената ще има нещо свързано с Меркурио. Не знам какво ще бъде, обаче той изглежда много зъл. The Brotherhood welcomes you. You are now an eternal member of our clan. Oh yeah. Prepare to receive your ring. А, да. А сега ще получа и пръстенът, който... Всеки един член на братството има. А тук определено има музика и звуци, не може просто е така. Също така очаквайте, ако изобщо има някой, който слуша в момента, очаквайте, особено за Павко долу на Види, целтанците, тъй като той доста искаше, за Black and White 2 ще почна до края на годината. Колкото и странно да звучи, просто сега искам да завърша повечето от поредиците си. И това го сторих вече с Black and White Creature Island. Иначе двойката ще я започна, надявам се само да ми... You deserve your place in the Brotherhood, but one question remains.
Do you deserve Eve? To prove you have the strength to look after her, you must complete one more task. Също с това не е края. Интересно какво ще бъде. О, това е на острова, който... Значи в този свят имаше едно нещо като островче, за това става дума, което беше адски отдалечено от всичко друго и си мислех, че ще има нещо тук и точно това си мислех, че ще е финалното. Но трябва да се бия с него ли? You have done well to get this far. To win Eve's hand, you must defeat me. Only then will you be awarded the ultimate prize. Добре. Да, това ще бъде зло. Поне знам как са специалните атаки. Много да мога да си заздравя. А, мога. Вау, не умря още! Стига, бе! Какво стана? Ето ба е! Краят! Така. Пропуснах битката, тъй като беше доста дълга и общо взето да не губим още време. Съвсем нормална битка. Ето го е! You are victorious. Your power was impressive. Да. Your skills exceed those I require as Eve's guardian. Your time has now come. Ooh. Prepare to meet Eve. She has been getting ready for this moment. Така. Сега ще се срещнем най-сетне с Ив. Интересно ми е. Това нещо като котка беше, ако не се лъжа. И да видим най-сетни Ив. Заради нея беше всичко. You are the best I have ever faced. I give you my assent to pair with Eve. You have the blessing of the whole brotherhood. Whoa. Now, as you know, I found Eve when she was tiny. She grew into the most beautiful creature any of us had ever seen. We knew that one day she'd fall in love. And when you arrived, we hoped it would be with you. Вау, най-красивото същество, което някой е било. Айде сега ефектите. Да видим. Добре. О, колко е красиво. Finally, I have found a worthy, perfect mate. Now we are a pair. I believed all along you were the one, and I was willing to wait forever for you. Wow, сега вълка ми с нея. Интересно ме какво ще се... This is simply wonderful. Yeah, whatever. Тя пък и са. А това не е ли дресерката на животното ни от Black and White? Да видим сега какво се е случило. Това принципно е DLC, не е нито експанжен или мод. Предполагам, че сега ще имаме дете или нещо такова. О, този какво става с него? Това не е хубаво. Дано да разберем все пак какво се случва тук. Добре, защо трябва да ни го показват тук? Хм.
Сега е майката. Не. А, един вид толкова са се бавили. Какъв е то смелец долу, бе. Хибрид. Hey, what's this? We got a kid. How did that happen? Do you really want me to explain it to you? No, that's okay. Anyway, he's our very own. He seems at least as bright as Tyke as well. Hey, let's raise him. He'll be useful on other lands. Yes, we really should raise him. He is ours after all. So you agree, we're gonna need all the creature help we can get when we meet new gods. Remember, we can click this scroll and Rufus will tell us what to do next. Така. Ето го. Нашето малко същото вече. Сега ще ви покажа само... Тук виждате колко е готино вече. Тук нататък. Виждате, храна ми малко лошо стана. Не знам защо така. Сега ще махна всички хора от мястото за молене. Просто защото вече не е нужно да го правят. Ето това е селото, което успях да задоволя на максимум. В момента даже съвсем малко храна трябва. 1%. Което е нищо естествено. Успях така да го доразвия. Тук Orange County, тук са газарите, какво си. В планинското село, ето даже сега ще виждам, че е готово чудото. Опитах се малко, това може би селото, за което най-малко се грижех, но като цяло се опитах да им помогна. Направи го до някъде. Между другото, това село, Олет е умрел. Един доста се грижи за него, до 85 години беше стигнал. И в нашето нормално село, ето го чудото. Ето го. Your godly attention is required here, leader. И започнах да го разпростирам, обаче естествено вече няма нужда от това. И общо заето, това е. Това беше от Black and White Creature Island. Аз бях Рос. До следващият път.